Как ви се отрази на вас и на възпитаниците ви 2-годишната пандемия? Не е много приятно, по простата причина, че спираха тренировките, децата не можеха да тренират, доколкото можеха вкъщи работеха, но леката атлетика е функционален спорт и там има много бягане. Освен бягане има и силови упражнения, скорост на силови, ред други неща, които са необходими за една добра подготовка на един класен атлет, дори и на малките деца. Тъй като те прохождат в атлетиката, правят са много упражнения, свързани с различни лекоатлетически дисциплини, нещо, което те вкъщи не могат да направят. Минаха Олимпийските игри. Каква равносметка за вас си направихте? Къде на шега, къде наистина, като че ли българските жени спортистки са по-кадърни от мъжете? Не, значи, как да ви кажа, специално в атлетиката, визирам атлетиката, винаги женската атлетика е била на по-високо ниво, може би защото там е по-малка конкуренцията, доколкото при мъжете там са Съединените щати, Ямайка, Нигерия, Кения, Етиопия. Просто държави, които самите атлетически дисциплини, условията им позволяват да се развиват по-добре. Има и нещо друго, че с жените се работи по-лесно, тъй като те са по-организирани. При момчетата понякога не спазват режима. Нали, има много неща, които просто са свързани с дисциплината. Без дисциплина и без много работа, много-много работа, нещата няма как да се получат. А също така и условията в България са много по-лоши, отколкото в другите държави. Това също дава отражение. Аз, когато Недялка Неткова тренираше, Севдалин Максимов, Мария Данкова, Гергана Вичева, Глория Василева, Янита Иванова, те са много да ги изреждам. Дори имам и рекорд, който 10 години седи на 4 по 400 метра. Тогава имаше пари. Сега в момента няма пари и много от състезателите тренират тук при неравнопоставени условия. Ние тогава имахме пари и аз излизах, тренирахме в Гърция, в Турция, в Сърбия. Където поискам, там ми даваха лагери. Но в момента това е немислимо. Тази година се навършва 10 години от рекорда на щафета на 4 по 100, девойки, още не е победен. 4 по 400. 4 по 400. Ами, мога да ви кажа, че след 4 години може да падне пак от наши момичета. В момента имам много добри деца, но трябва време. За атлетиката се изисква много време и много постоянство. И ако се запазят тия деца, мисля, че ще подобрим рекорда, тъй като аз съм специализирал основно дисциплините 400 метра, 100-200 и в момента имам едно прекрасно дете, Мина Младенова, която бяга 1500 метра, но е и бърза, така че ще можем да, мисля, че ще можем да го подобрим, може би след около 4 години. Докато в другите клубове имат единици, при мен те са повече, защото от години се занимавам с тази дисциплина и мисля, че ще успеем да го подобрим, но пак силистранци ще бъдат. Какъв е интересът на учениците? Не е като преди. Малко по-трудно се навиват. Имаме деца. Благодарение на ОДК, на Обединен детски комплекс. 80% от картотекираните деца са от Обединен детски комплекс. 20% не са. Те са от клуба, но като цяло се взаимодействаме клуба с Обединен детски комплекс и работата върви много добре, но самите деца не са толкова амбицирани, както бяха преди. Имам някъде около 12-15 деца, които приличат на тези, които бяха преди, но другите малко по-трудно работят. Какво е необходимо от днес да се направи, за да се развива Силистранската лекоатлетическа школа? Какво е състоянието на материалната база в тази връзка? Съдейства ли ви община Силистра? Значи, община Силистра, аз съм благодарен на кмета доктор Илиан Найденов, тъй като за каквото съм го помолил, когато е имало възможност, нали, той винаги е откликвал и ми е помагал. Но като цяло
средствата не достигат, тъй като на нас не трябват хърдели, трябват ни копия, трябват ни дискове, шпайкове, маратонки. Това са екипировки, които са много скъпи. Значи един чеш шпайкове 130 лева и то са не класните шпайкове. Класните са на 400 лева. Мога да закупя примерно 2-3 чифта на най-добрите деца, но като цяло закупуваме от тия, които са по-евтини. И те за една година, тъй като ние нямаме тартанова писта, тя е кортова, шиповите се изтриват и за година те шпайкови заминават. Материалната база, благодарение на пак на кмета на града доктор Илян Найденов, нова настилка. Тя е Мондо, най-добрата в света е в момента Мондо. Сложиха ни прозорци, нали, все пак е добре, не е както преди, но като цяло има много какво да се желая за материалната база и ако се умеем да я подобриме, резултатите ще бъдат също по-добри. Отделят ли се достатъчно часове в училище за спорт? Ами, по принцип, това, което го дават, нали, аз, понеже сина ми е 6-ти клас и те имат 3 часа физическо с единия, който го дават, нали, мисля, че е достатъчно, стига да се оползотворява както трябва. Сега, аз нямам наблюдения върху колегите, но мисля, че те работят добре, не съм много сигурен, нали, за той, защото те си имат програма, която е спусната от Министерството и предполагам, че всички се движат по нея. Както и ние в Обединен детски комплекс имаме програма, по която работим. Отделно аз с по-добрите деца, които са по-големи, там вече нещата са значително по-различни. Вместо час и половина тренираме и по 3. Понякога, колкото и да не им се вярва на хората, тренираме и по 4 часа на ден. Това е една много интензивна работа, на която издържат само най-добрите, но тези да издържат трябва и да са добре подготвени. Зато и ние ги тренираме от малки, плавно, за да може, плавно си ги развивам, за да може като стигнат при мъже и жени, вече да покажат истинското лице, на което са способни. Защо спортът е важен за човешкия организъм? Първо, спорта е здраве, дори и за хората, които тренират интензивно. Когато се тренира интензивно и разумно, също е здраве. Аз също съм майстор на спорта по маратон. В 16-те най-добри времена на България за всички времена съм. И мога да ви кажа, че спорта учи на много ред, на много дисциплина, много организираност. Децата, които са при мен, почти всички влизат във висши учебни заведения. Имам деца, които са тренирали лекари, фармацевти, стоматолози. В Национална спортна академия има много деца, инженери, просто всички, почти всички. Значи единици са тия, които не са завършили. Но тези деца са много организирани и рядко възпитани деца. И до ден днешен, когато дойдат в Силистра, винаги идват на стадиона. Ваши възпитаници винаги са в десятката спортист на годината на община Силистра? Да, последните години, миналата година нямах, но това се дължи на смяна на поколенията. Тази година също няма да имам, но очаквам от следващата година вече нещата да се променят, тъй като децата ще има и републикански шампиони, работят много добре и със всяка следваща година вече набираме скорост. Понеже когато има смяна на поколенията, почвам от малки да работя и има 2-3 години застой и после вече нещата придобиват характера, който аз искам. Как ще обобщите 2021 година? През 2021 година мал шанс при Христо Младенов на планинското бягане се контузи и това му костваше просто 3 медала, за което много съжалявам. 5 месеца лекувахме травма, едва сега вече си влезе в час, а неговата сестричка също мал шанс, 5-4 места. Но това е. Тя е 7-ми клас, сега вече е 8-ми и се надявам до година да е в тройката и не само нейната възраст, а и при по-големите прикаките. Има също малки деца, Изабел Йорданова, която също е много талантлива, от Иван Вазов е 6-ти клас.
четвърти клас има много качествени деца, трети клас има и тези деца растат и след време ще покажат това, което, на което са способни и ще радват не само силистранци, но мисля и цяла България. И в край на нашия разговор вашите думи. Един лекар, Бог да го прости, доктор Първанов, имахме един разговор и там беше световната шампионка на 100 и 200 метра, по-точно треньора ѝ. И си говореха, и тримата говорехме си, и той каза: докторе, я ми кажи нещо, за да бяга по-добре. Той го погледна и каза: Василя, работа. Той пак каза: той го знам, кажи ми другото. И после той му каза: работа. И трети път, и той замина, и той към мързеливци искат без да тренират да бягат. Така че за мен основата на всеки един успех е работа.